Аз ще се възползвам от намалението. Имаше един младеж, който искаше да обясня. Аз така и не намерих последните две седмици време, за да заседна да му напиша. Аз ще се опитам набързо да му кажа, но преди всичко е четене. Просто четене и нищо друго. Не искам да засягам никой или да обиждам никой. Това е съвсем елементарно нещо по отношение на часовете за каране и почивка. Нали, направете се сметка, че тук не става просто, че да се чете примерно някакъв научен труд. Никой няма да става ядрен физик или ядрен инженер, мозъчен хирург или сърдечен хирург. Нещата са много, много елементарни. Така че единственият вариант е четене, нищо повече. Четене и това е. Четене. И мислене, естествено. Не просто автоматично четене. Мислене. Нормално някой, ако не разбира нещо, да пита. Хубаво, че е попитал и сега ще му кажа. Значи, по принцип, дневното каране е 9 часа. Максимум за едно непрекъснато каране е 4 часа и половина. Минимум пауза 45 минути. След това още 4 часа и половина и това е за деня. Демек 9 часа. Времето за каране през деня може да бъде увеличено до 10 часа, но не повече от 2 пъти седмично. Демек 2 дни в седмицата човек може да кара 10 часа. Как ще ги раздели тия 10 часа? На колко път ще ги кара, примерно 4-4-2 или 4-3-3 или 3-3-1. Тук вече е всичко относително, както му се иска на него, с колкото време разполага и колко километра иска да мине. Но общо взето, колкото повече паузи прави, толкова по-бавно ще стигне. Та, максимално каране за един ден 9 часа, максимално каране на един път 4 часа и половина, 45 минути пауза, 2 пъти седмично 10 часа каране, максимално каране за една седмица 56 часа, максимално каране за 2 седмици 90 часа. Като в случая, ако много рядко се случва някой да кара 56 часа, не че няма, може би, примерно, да раздам. Испанците, примерно, могат да го направят или... Сега, като се замисля, всъщност не, в немските фирми всъщност са съвсем нормално и те са луди на тая тема. Френска фирма не съм работил, някой, ако има идея да каже. Та, ако една седмица човек кара 56 часа, съответно другата ще кара 34. Това е съвсем логично. И общо взето е това. Паузата с 24 часа все още не е отпаднала. Все още няма забрана тая пауза от 24 часа да се прекарва в камиона. Това са някакви нововъведения. С закона на Маркон, дето се опитват от известно време да ебават източните превозвачи. Но паузата от 24 часа седмичната, имам предвид, може да се кара в камиона. По-напред е можеше и 45 часовата пауза. А сега обаче в повечето страни не може. Не съм сигурен дали останала страна, която е разрешено 45 часовата пауза да се ползва в камиона. Съмнявам се, че останала такава страна. Айде, не си се верей, бе ми бързака мръсния, дай Саша набиш спирачките. Ей, бе му олигофрена мръсен. Значи, много е лесно изпреваря от дясна страна. Ева и тапака. Ей, сега па ще се средното пътно. Се оправят. Тема забрана за изпреварване. Е, фана да ме поразкарат. Та така, голямата пауза от 45 часа. Повече страни вече е забранено. Трябва да се търсите хотел, за което. Сега много хора си я правят в камиона, но това вече си е на техния риск. Та така, общо взето е това. С каране и с паузи. Да, другото, което не казах. 15 часов работен ден. По принцип, работният ден на шофьора е 13 часа. Три пъти седмично може да бъде увеличен до 15 часа. Общото време за работа плюс пауза не трябва да излиза извън рамките на 24 часа. Сиреч, когато стартирате един работен цикъл, понеже той може да започне в един ден, само секунда, колячето светна,
понеже един работен цикъл може да започне в един ден и да приключи в друг. Започва във вторник и приключва в сряда, ако ще карате през нощта. Та, един работен цикъл, не казвам, или една работна смяна, не казвам един работен ден, точно поради тази причина, поради която казах преди малко, може да започнете във вторник и да приключите в сряда работния си цикъл. Та, един работен цикъл, паузата плюс времето за работа не трябва да надвишава 24 часа. 15 часа работен ден плюс 9 часа пауза, 24 часа. 13 часов работен ден плюс 11 часа пауза, 24 часа. Принципно работното време е 13 часа. И пак закона дава, така се каже, дава право на изключение за работодателите, за големите, за най... за тия дет най са се лояли. Три пъти седмично паузата може да бъде намалена на 9 часа или пък съответно, нали, работният ден увеличен на 15 часа. Тук е много важно да се отбележи. Има едни задочни спорове. Аз казвам моето мнение по отношение на това, което съм чел и по отношение на това, което съм разбрал. За мен е така. Ако някой има друго мнение, може да го сподели. Ако направя някой 15 часов работен ден и след това направи пауза от 11 часа или повече, въпреки че е направил 11 часа пауза или повече, неговата пауза се смята за девятка. И ако направите 3 такива работни цикъла в седмицата, 15 часа работен ден, али, работен цикъл, работна смяна, 11 или повече часа пауза, още една 15-ка, още една 11-ка, още една 15-ка и още една 11-ка. Оттам насетне деветките паузи са изгорели и оттам насетне трябва да се правят само деветки. И ако има диспонент, който спори с вас, добре е да си вържете гащите, защото после ако някой го спре полиция и му тресне глава, аз силно се съмнявам, че диспонента ще извади парите от джоба си и ще плати. Той обикновено казва: ти си шофьор, ти преценяваш. Та така, общо взето е това. Не се сещам за нищо друго по отношение на работа и на почивка. Ако има нещо друго, се вика, който пита, се намира и кой да му отговори. Добре, обаче мръсно. Сега ли намери ти да изпревариш, майка му стара, значи? И като е спрел той на аварийни комини, покрай него обърни му огледалата, дух него и това е. Ей, опасна сган. Значи словаците са едни от най-големите, не знам, мръсници, мизерници. Това е... както поляците ги мразат, мисъл, както повечето мразат поляците, ми не е вярно. Ей, пет навигации, той на Кикерчо. Словаците са педарасите. След тях са чехите и след това може да класираме вече поляци или латвийци или разни други такива. Ако някой ми зададе въпроса къде са българите, няма да отговарям. Българите са на съвсем друго място. Там спора е задочен.